лист. На думите им трябват още думи, а на човека друг човек. И нещо топло помежду им, топящо всички снегове. Неясни чувства и представи, метафори от плът и кръв. Смъртта е част от всички стаи. Животът просто е такъв. Сълза, извираща от нещо старо. Солена тишина без брод. От себе си какво да ви оставя? Освен любов. Освен любов. Очите на тъгата са зелени. Понякога съм облак, натежал от дъждове и омагьосан да не може да заплаче. Разпадам се на птици и на късчета небе и заприличвам на издухано глухарче. Смалявам се до тичинка на липов цвят и се оставам вятърът в шепи да ме носи, да ме отвее някъде далеч в измислен свят, страната на пастирките на еднорози. Да измълча онази тиха пролет в мен, до края, до последното глухарче. Да обещая на морето, че ще съм добре и да забравя как ужасно ми се плаче. Понякога съм облак и така ми се вали, че мога да отдавя цялата вселена. А ти дори не знаеш, че те чакам в този стих и че очите на тъгата са зелени. Сега не питай. Сега не питай колко ме боли и има ли предел на поносимост. Пределът е илюзия, нали? Нататък всичко е небесно силно. Нататък само падащи звезди. Но ти не питай колко съм щастлива. Обидите не слагай на везни. Те тихо под очите ни преливат. Сега не питай мога ли без теб. Не казвай, че без мен умираш. Не се умира, казвам ти. Не се. Дори дъждът след време спира. Сега не знам дали ще ти простя, но казват, времето лекува всичко. По-стар с една любов е този свят, а ти и аз с болка по-различни. Сега не питай вярвам или не. Доверието няма срок на годност. Отутре си с залез по-далеч, а аз с 3 лудости съм по-бездомна. Сега не питай кой е по-ранен и колко е дълбока самотата. Простиш ли всичко, значи си спасен и си готов да продължиш нататък. Наизуст. Любовта ни се е разпаднала на хиляди думи. Георги Константинов. Разпада се на птици любовта, на залези, на лудости, въздишки, парчета его, чувство за вина и болката да не очакваш нищо. Научих липсата ти наизуст. Вали така, че да не знам коя съм. Не се побира лятото в скут. Тежи животът като мокър пясък. Опитвам чувствата да подредя. Не помня колко пъти те обичах. От нямане остава ли следа? От всяка празнота боли различно. Отвъд тъгата пак ли е тъга? Раздялата не е ли алогичност, приличаща на края на света? И как се трие думата обичам? Разпада се на ноти любовта, мелодия от вчерашни целувки, а лятото танцува под дъжда с най-тъжните си петъчни обувки. На 4 очи. Онази тиха страст с очи насънена пустинна роза. Неизговореното между нас и трудните отлагани въпроси. Пространството, което ни дели. Очите, в които нас ни няма. Зелено, след което да вали и някаква щастлива сряда.
единствени неща с тънък глас. Следобед с липсваща поанта. Крилете на последния пегас и дълъг разговор с пиано. Една обикновена тишина и порив, който да ме води. Напълно ненаситни сетива. Това е, за което ти говоря. И преди да ви прочета следващото стихотворение, искам да споделя нещо. Аз не съм от хората, които имат дарбата да събират думите така, че да изказват най-точно това, което всеки от нас чувства. И съм много щастлива, когато ми се отдаде случай да прочета така подредени от друг човек думи, които да изказват това, което аз усещам. И искам да благодаря на Силвер за тази възможност, която ми даде. Да почувствам казани нещата, които са ме вълнували. Не знам какви са мъките на словото, само тя може да каже. Да. Но това, което се получава, е удоволствие, надявам се, за всички нас. Хартиени устни попиват нощта. Мастилени думи рисуват любови. Понякога думите нямат душа. Понякога думите стават окови. Мастилени стъпки пресичат нощта. Хартиени сънища, пълни с вятър и разни измислени други неща. Във вторник съм липса, до сляпост. Мастилени пръсти ме търсят в нощта. Животът тече между два тротуара. Изгубена в тъмното синя мечта, а няма табели в последните гари. Хартиени устни попиват нощта. Мастилени страсти, заключени в думи. Топи се животът, догаря свеща, а някъде някой се влюбва.